Так освалили? Да. Ма, на него върли му добре или не знаеш? Е, те каза, ама той му върли добре, защото не се пуска FPS-а и... Да, става, става. Иначе сигурно, като се мръзне мишката му беше. Да, може би не е с много висока, ама... Само на Никита вярвам, че му върли добре, обаче той е с 40-ка. Къде ще ходиш? При бати ли ще ходиш? Да. Добре. Ще ще дигна. Къде са? От другата страна. На моста или нататък? Не на моста, на моста има наша. Оп, добре, видях. Какво стана? Бати се е затворил ли? Да. На моста някой ме стреля снайпер. От нея страна. От ляво ли? Да, от дясно на моста. Добре, няма. Искаме едно хил да мацна с RPG. Оп, някой го мацна. Той докато го гледам само. И докато си мисля, че ще го мацна. Айде да пошлем към точките. По моста. Айде към А1. Че там няма никой. Има от друга страна лайф пингнат е за тезиния тако. Стрелям го в краката. Краката може да го стреляш отдолу. О, има много снайпери на хълма е там. Mm-hmm. На... Видя ли ги? Е там. Отляво на моста, като погледнеш. Как каска му изпънах на тос. Е, много съм слаб. На работа е тук, където има много хора на пингаме. На другия край на моста има супер много хора. Към 6 човека. Ще ги ударя, нещо не ми... Оле, много са, брат. На мапа виждам супер много хора. Точно на пътя са отсреща. Нещо ново не сте ли строили у нас? С каква бомба удари. Да, изкрити вас супер много хора. Е, да се видя къщата. Бах ти линията тука. Кома уби? XM370A, ясно. Трябва да ги фланкна аз тия, пичуе. Някой остане. И Сашко голяма къща се построила. И да. Не. Не, танк има танк, где? А. Пингвайте ги тия раути! Как да го пингна, като го видя? В последния момент направо ми влезе в... с дулото. Ща ресна? Там е танка. Дай, какво правиш, бе? Добре. Айде, аз съм тако сега го гръмна. Води гранато, бето. Айде. Удари го в челото. Хит първи. Няма да ми си на това. Това бомба е на едно и също място. Ами давай, защото има супер много хора там. Е там долу? Под моста има. До танка има човек. Долу. Айде, аз съм дед. Арио, едно още един хит е то станък, на един хит е. Майко, браво, някой го убе. Танк от ляво. Тос мап не се получава. Много отворен, не мога да мина никъде да се бия. Със 120 FPS ме валяте, так. Ама държи ли го? И ми дропваме на 96, като взема много са въртя. Кога видеокарта си? 3080 Ti. И ми да, имаш 20 FPS разлика точно в момента от мене. Аз играя с около 100,
може би 80, обаче дропва са до 60, пак тя ти дропва до 90, весело. Да, просто 60 как размърдам. Защото карам с 30. Ого, фак. Какъв си хакер ти? Трябва да скрафна меле weapon. Абе, тук много тъмно е, брат, тази къща. Кой архитект я направи моята къща, не знам, ама. И аз взех снайпера вече, защото то тук не става. Стига си барал там тези неща. Точно до танк съм, ако ще е. Не, не, взех снайпера и съм... Брат, може да се сложи вендинг машина. Аре, бе, човек, не мога да оцеля един човек. Ах ти филма. Ако умреш снайпер на мене е много добре. На тебе? Да. Гледаш към C1, A1. Хед гличваш, гледай ги колко са, виждаш ли ги? Хиляди хора. Кога се чувствам като в Междузвездни войни? Направо да, така е лещо слаб. Ами то, за да ти кажа, че 128 е шит шоу. Някой ма уби, ще ма реснеш. Да, той мога ма ресна. Опа, а добре, той е наш. Ще я кажа, ако дойде. Техен танк тук. Оп, зад нас. Къде изчезнаха всички? Кой ме уби? Има ли кой да ме вдигни? Ела при мене. Отгоре на Тюрис. Да, този мач съм го играл точно тук с снайпер преди... Чакай, ще отида на другата кола, аз че... Ау! Нещо ма снайпна от дясно. Е, там на пинга, ако виждаш пинга.
Надясно. Легнала е там. Ще дойда до теб. Браво. Тук сега е пълно стъпо си. Ех, стряснаха ма. Къде си? Ще на другата кола. Далеч тресвам. Има Thank хора you. Тук на точката, близо. Май. Долу. Някома близо? Да, е тук долу са. А, той горе се качва при нас. Някой го уби, браво. Аз с мината си, само че браво. Имам още. Мога ма ресниш на. Чай да сложа тако, за да им махнем. Оп. О, зад нас. На колата. До мене. Да чакам. Да. Найс. Че няма да минирам пак там да им покажа. Това го убиха нашия. Аз само обикалям варесвам такава звъната. Дани като заспи. И ми ще чакаш те. Тихо. Ама тук оправих местата с този снайпинг стрик. Сигурно ли е? Тук има един долу. Ало, нещо ме удря тежко. Хиле. Е, там снайпер някъде. Закрия. Ще литни май. Даля? Май, да. Много сме близо. Или... А, не, тото е само Sandstorm стана. То не е минатор, но просто са промени той. Трябва да махам ти снайпера. Те на това разчитат. Но ти викаш и в тази ей, мамица, лица на видимо ще ги избиеш, идвам. Мисля, че се опитат да се качат при нас. Вероятно. Чем да гледам от заре? Аз с картечницата от заре. Сетни някой ме сели с RPG-то. Направо ги убих на този уреди, бе, брат. Кът някой. Добро е било, добро е било. Може да народовиш, ма ресниш, принципно. На другия край на мостица. Идвам сега, има един от ляво дед мъчка. Идвам!
15 секунди редник. Идвам сержант. Е, тук двама долу е там. На пинга. Добре. Погледни към моста в дясно долу, дупката. Той го убиха единия. Даун един. И твоята кула до... Да, кула до моята къща, твоята ли е пеше? Твоята. Не, аз нямам. Един мисля, че някакъв рандъл се беше построил. Пеше, аз взеха всичко тук, тъй че и бето е тяхно, и ято е едно за тяхно. Може да е цетка така. Цетка вземат. Ще може ли рестарт? Ами дей дей ти аз. Ама нашия аж ма ресни. Няма да наресни, беше на как беше на димата. Бах ти педераса. А то този ма... Нашия бил рез там е. Къде ще почнем? На сър. О, хайде на нашия. Направо. И ниш ги бим пак. На кой е нашия горе? Ела, ела, сега ще кажа. Горе, горе, горе. А, тото и хели. Сега ще не изкърти. Ооо, ей тук. Фланк, тук срещу нас, срещу нас. Не виждам никой. Може тук, оп! Го даун. Някой ме уби. Е там, на пинга е. А те го убиха, ари снима. Ма то пет такова са. Ма да, опреми стат, а така. Ще интересно, бе. А така, да не си замина с лош стат. С едно повече. Последният изстрел направих в играта. Браво. Мазе ли го? Не. Тост. Само изстрел казах. Опа, тен шотко. Шот. Лалалаш, хедшот. Опа, първия склад ние ли сме? Ние сме. Какво стана? Той ще държахме, моста е там. Хм. Не, защото нашите бяха над нас даже по-скоро. Правим ли още или? Шоу. Аз съм дал continue. Не знам дали не ми виждаш кадриците, ама... Сега, ако бяхме един професионален човек. Те ги скъса. А, след дължиш ми 20 лева между другото. Що? И за базата, така че? Сори, аз сега малко я променя. Я да, ако се я променя. Еми, сега би отвам надолу. Съборил си я. Стори. Събори ми базата, дет си играе и два... Е, не бе. Къде да се обаря? Беше звачаш се. Ало, Денко ли? Поставя, бро. Ами, ако мога да се прибереш по-набърже. Да, че имаме малка ситуация тук в Дискорда. Да, да. Хубаво. Хай. Ще бягаш, не? Добре. Хай. Шит. Ей, сега ще видиш какво ще стане. Няма, бе. Пащата ви, че пак ще се направим. Пащата, че... Баси, как ми?
2 часа. Цялата си инженерска мисъл вложих. Гравел и глас. Ще направя по-голяма къща. Ще му направя къщата да ти обхваща твоята къща. Добре, бе. Между другото, днеска е фармал тези си оборчета, дето май фармят. Трябва да проверя после. Чакаш ли, бе? Кой има то? Им не мога да изваря, какво е това? Не мога да го изваря. А, телото е нашата. Нашата. Я да видим. Флашпоинт? Не, защо се казва флашпоинт? Не. Защото ме е там отгоре на курите и се виждат само флашки отгоре и умрат. Аха. Коя страна сме? Добре. А някой вие кола няма. А, тук. Стреснали са, че и брат? Да, между другото, мислех, че и той. Той е на работа ли? Не, излез клонка. Ааа, с гаджето ли? Не. А, окей. Okay. Новото си гаджен си, но. Че, що не ми дава да съди по плена, бе? Обравяйте, бе, бастуни! Не говори, бе! Стой си пусна микрофон 3 секунди след като я бастун. Аз ви казах... Казах нещо, не съм си бутал микрофон. Идвам! Айде! Тосна уби 5 човека, брат. Иди отиваме, командире. Ай, някой да пусне стрим, поне да гледам. Аз имам стрим. С бедни стримове не пускам аз. Какво не пускаш? Бедни стримове толкова не пускам аз. Е, вече на удари 2 милиона и... Аз говорех на тело или на пешо, бе. Да, бе, знам. Аз такива хора като тебе не се говоря, без той. Добре, окей. Да взем някой хомер отдясно или направо на центъра? Както скажа, аз тук напред вървя. Има супер много хелта и раути. Смея... Във въздуха ще го смъкна. Мисля да пушна. Първият ми хедшот, ето го. Ай, я камо. Мале, много съм сопля, колко пъти мислях. Той пише тук, само стреля, ама не оцелва. Шшш, му отказва, е. Той нарочно не ги целя да ги бедни. Тогава да сменим малко позиция, да видим от другата страна какво се вижда. Как го маркирувам през стената, ако му обясниш? Свършиха ми патроните, аз един кил нямам. Това е талант. Нека ти свършат патроните, ако правиш. Трябва някой да му даде. Или... Ей, не сте съм, че му би някой хеликоптер, изтребител. Айде, включи ги. Мале, почваш да ги събираш 60-те. Мале, виж колко танкови раути има там в средата, брат.
С направо въздуха го... Човек. То си поръча танк направо. Естествено, майко мила е, брат. Два пъти съм умирал, два пъти от хеликоптер. Хи. Колко съм? Едно на... Как едно е човек? Това е измама. Тук не иска да възпалма, ама ще го приема. Хилърчето го удариха. Да, така, поснимай така вратленце. Терминейтед. Брат ми снайпери, не мога гледат снайпери, да ще ги събирам. Я, пистолет срещу SMG Custom. Имам перфектен надо. Какво е тази? А? Какво значи мим? Вика бим? Добре. Да. В кръм съм. Добре.
Аз си взеха си от райфълчето, защото... А от стракачи си в гръб, аз ако не дойдох от тя. Добре, човек. Как ма хитва два пъти със той пъти, че умрелото? Нарис на линия, какво така? Добре, сега ще налия с мапче. Кажи бе, Дани. Ей, как ма... Не знам, тате. Няма да спра. Не знам, тате. Айде мъкни ме, тате! Хоп, така близко. Да, малко е. Добре. Няма, изчакай малко, ти казах. Е, там горе на холма има. Че имам аз на точката да я вземем поне. Един има на точката някъде. Тука до мене чувам. От другата страна на това сигурно. Не, до мене някъде. Тук е. Много една малко. На трупа ми точно. Пингвам го. Добре, братле. С снайпер, какво искаш? Не съм снайпер, с пистолет бях. Е, още по-зле. Ай, пича ме огръмва два пъти. Пичата ти половин макса. Това не ме дава да сложа къщата, бе, брат. На той е на бийкана. Добре, ела на мене. Мале, каква помпа ще му играе сега? Идвам. Ела на малко. Даун. От... Горе от холма от дясно. Към бето. Зад тебе гра... Тука. Таун един. Много една малко. Там има двама. Ниде има двама ресваш. Пушва. Бра. Смотри отвратителен човек. Този мап просто не е за 160-120. Да. Така е. Аз повечето мапове не ги виждам да са да толкова скоро. Малкият... Сега бе, Вайло, кого дразниш? Е, сега ще го на шамбара, батко. Чекай да става. Айде, пусни му да гледа, не! Преснах някакъв това ФК.
Ау! Много хора са. Няма снайпер като си снайпер. Толкова с много хората, но наистина е като Star Wars, с клейко са на минимапа. Майко мила. What the fuck was this shit, бе, брат? И се спалнах на тебе. Bullshit! Те от бомбара на пръсна. Знаеш как Боже го пръсна? При мен, ако дойдеш, има хубаво място за снайпер. Ела. Ти два ли са, бе? Мамицата им да еба. Бах, тук тази част на мапа няма нито един човек, не мога повярвам. Аре, човек, писна ме от този мап, заклявам се. Ти играеш само с няма мап, дет може да съществува. Път сме на откритото е там, а такова са, ако навиди сме гъга. Един стелт, окей. Дай да те видим. Не го ли оцеля? О, така бе, браво, не знам кой беше, ама браво бе. Но, амо, убийч ма. Ето е обима. Чакай също, само ли те не ги свалят една лидера ги вече само просто? Бас, скучно. Инстиот. Кто знае? Шибан от вратителя.
Ооо, може ли да скипнем този шит? Аз искам да спирам да играем, даже не знам за кого изиграхме, като ни харесва. Не, танк. Всичките дед бягат, аз ще съм първия, братле. Брат, ти се спавна между три танка и аз се спавна след тебе. И още съм жив, не знам как. Този мап направо може да го изтрият и никой няма да съжалява за него. АЛТФ-4. И ти излезе? Не? И ти излезе, нали? Добре. Какво ще правим? Али? Какво много се изнервах. Какво? Изнервих се, че искам да построя едно нещо. Разреши ми играта да го построя. Каза, окей, няма проблем, почвай да строиш. Като почнахме, вика, няма място, той пречи, оно и пречи. А вика, ей, паша как се прави с мен? Майската... И сега не мога да го махна на всичко отгоре това. Не знам, едната зона да можеш да го строиш, да не трябва някаква по-голяма площ, нещо да знам. Луна е накрая.
А, не е какво направим. Шет. А кашля бе, дай. Мох и се един от сълна. И да мога да знам. Значи има ли? Добре. Те, става на смъчета е. See you. Е, тяло, айде.
Да? Браво, тате. Браво, тате. Кажи. Какво? Какво? Виж го бе. Добре бе, взимай го. Бати, колко време си играх да я правя тази къща, тя супер тъпа. Дай бо! Добре, аз ти казвам бе, тати.
Хело? Хело, хело? Oh.